Здравейте! Както обещах, днес ще ви покажа всички етапи от създаването на тази черно-златна ваза. Всичко започва с подготовка, обезмасляване, шлайфане и нанасяне на бетона контакт. След това идва най-дългата част – изработване на цветя. За тази ваза бяха необходими 70 божура и близо 2 кг гипс. Аз разполагам само с 4 форми. Представете си колко пъти трябваше да наливам, чакам, изваждам и започвам от начало. Следват после шлайфане, измиване, сушене и боядисване. После внимателно залепване на всяко едно цвете, едно по едно ръчно. След като шпакловката стегне, внимателно свалям ластиците, които през цялото време държаха божурите стабилно, докато се закрепят. След това боядисах цялата композиция в черно. И започна любимата ми част – златна патал. Само нанасянето им отне около 10 часа работа. Остана последния штрих – лакът, който придаде блясък и завършеност на всяко едно листенце. Общо около седмица работа за една единствена ваза. Понякога хората виждат само крайния резултат. Аз обаче виждам всички часове, всички малки детали и цялата любов вложена в създадението й. А вие бихте ли сложили такава ваза в дома си?